Човекът и змията. Българска народна приказка. Приготви голямата кошница, бабо. Тази година лозето е напращяло от грозде. Слава на Бога, че ни дари с хубаво лозе. Ама силите ми започнаха да не стига. Синът отрасна. На него ще остане всичко. Трябва и той на труд да се учи. Малък е още, слабичък. Да позаякне пък тогава. Оле, бързо! Змия! Чакай! Какво си се развикала? От кога ти казах да разпръснеш тая грамада камъни? Една голяма змия се е появила там. Зло няма да ти направи. За всички има място под слънцето. Ами, да вземем ние да изторим добрина. Добрина ли? На змията? Я напълни едно канче с прясно мляко и го донеси. Млякото е малко. За нас едва стига, а ти... Айде, побързай. Сполайте за добрината, старче. Ще те възнаградя богато. Изпих млякото и в празното канче една жълтица ще оставя. Благодаря ти, че на добрината с добрина отвръщаш. Дядо, змията пак изпълзя на камънака. Навила се е на кълбой, не помръдва. Да изторим пак добрина. Донеси и канче с прясно мляко. Еди да изсипя то, ако всеки ден бъде така, то... Така. Ще го занеса сега на камънака. А ти стой по-далече, да не пречиш. Сполай за добрината, старче. Ще те възнагради богато. Изпиха млякото и в канчето за награда една жълтица ще оставя. Благодаря ти, че на добрината с добрина отвръщаш. Сине, тази година лозето пак е натежало от грозде. Че отивай го бери. На мен какво ми влиза в работата? Ти ще си наследникът на лозето. Ти ще го убереш този път. Слабичък е още, мъничък. Я какъв дангалак е станал. Цялата кола ще вдигне. Преди да тръгнеш, сине, слушай какво ще ти заръчам. На края на лозето има една грамада с камъни. Там се появи една голяма змия. Всеки ден й давам канче с мляко, а тя оставя в празното канче по една жълтица. Змия поиш с мляко? Съвсем си изкофял. Не дрънкай много. Ами и ти ще правиш същото. Ще оставиш пълно канчето и ще прибираш жълтицата. Хайде сега, на добър път. И се пази, не се насилвай. Това лозе родило, народило, та се забравило. Ще остарея, докато го обера. Олеле, змия! Това значи била змията. Излегнала се на слънце и не помръдва.
а аз мляко ще й нося. Къде ли крие жълтиците? По-добре да убия змията и да взема жълтиците, а да ни нося мляко и да я храня. Сега ще ти донеса канчето с мляко. Ей, сегичка. Къде ми е тоягата? Къде е? Ти поиска да ме убиеш, но само откъсна пети от опашката ми. Ще те възнаградя богато за злината, която ми стори. Ще те възнаградя за злината. Оле, На злината, с злина отвръщам. Ще те охапя и от робата си ще те хвърля. На злината, с злина отвръщам. Какво ти се е случило сега? Целият си отекал. Татко, едва стигнах до вкъщи. Вместо да дам мляко на змията, рекох да я убия и да взема всичките жълтици. Но откъснах само педи от опашката и тя ме ухапа. Лозето пак е напръщяло от грозда. Така и ще изгни. Сила не ми остана да дишам, а ти за гроздобер говориш. Змията пак се е излегнала на грамадата. Убия. Чакай. Не бързай с злината. Аз ще се разбера с нея. Айде, пак да се сприятелим, както си бяхме по-напред. Приятелю, не може да се поднови първото ни приятелство, докато ти гледаш гроба на сина си, а аз гледам моята откъсната опашка. Човек, каквото и да прави, трябва да мисли за седнината.